das ist nasze. O. Branża. Ej, o, to jest moskitos. To zaraz ty chyć nie stwitka. Здрасти. А! Кой там бе? Ти къде избяга тук? О, Борко! Добре, как са пораснали тези? А, той дърво нещо му е станало, Горкото. Писи, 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 писи. Сега се пречува на филма ми. Сиво. Привет, кой ти, а? Кога порасна той всичкото? Ей, дребло. Още едно. Тигрунк. Това е страшни. Иди се скри. Скръц, скръц. А, там бягате, нали? Окей, work.